Здравейте, приятели! Аз съм Петър Незамов, а вие сте с подкастът на Юстиция.бг. Нашата тема – Мутрите в Бургас, епизод 3. Нима си мислят, че ще ги оставим да си ходят по островите с парите на убийца Русев. А какво се случва с бургаската правораздавателна система? Възможно ли всички да се правят на разсеяни за един обиец като Русев, който си е платил, когато цял град вече е гледал как се опитват да покрият едно убийство и тримата са участници? Превръщайки само един от тях в обвиняем, по привилегировано обвинение за убийство в афект, а другите двама съучастници, които показваме на снимката, да се ползват само като свидетели, които да потвърдят версията на убийца Русев, за да се измъкне с смешна условна присъда или нещо належано, което вече е излежало в ареста до произнасяне на присъдата. Припомняме, че на 27 ноември пламен Русев. Известна мутра в Бургас, заедно с бригадирите си Колю главата и Желю Попрякор, жалбата или президента, причакаха младо момче заради скарване по телефона пред дома му, нападнаха го с ножове и бухалка и го убиха, като го намушкаха с дълъг най-30 см нож, тип щик в сърцето. Но това не е нито първото, нито дори десетото намушкване от страна на обиеца Пламен Русев срещу бургазли. И всичко това се извършваше пред очите на ОДМВР Бургас и неговия директор, комисар Калуянов, който показваме на снимката. Нима си мислят, че ще ги оставим да си обикалят островите с парите на обиеца и да ги оставим да си правят каквото искат със съдбата на бургазли. Преди два дни публикувахме безпредседентно доказателство, което показваме и тук, че убийството е извършено от тримата – обиеца Русев, Колю главата и Желю или президента. Тримата в съучастие но явно парите са взети от разследващите и прокурора по делото и не само от тях. Щом се правят на приятно загледани в растителността и птичките, докато ние показахме как мачката е едно дело за убийство на младо момче пред множество свидетели в центъра на града до 4 училища. платили ли убиецът Русев на флагман, за да си спрат коментарите под неговите статии? Показваме на снимката Керанка Касабола, главен редактор на flagman.bg Иначе бруталната жълта медия, която за съжаление се радва на широка популярност сред масите в Бургас, флагман.бг, не само си спря коментарите под неговите статии относно касапското убийство до новата почта в Бургас, ами дори не назовава имената на убийца Пламен Русев, които са оповестени даже от официалните власти. Това не е всичко, защото всеки дръзнал да напише негативен коментар или споменал Пламен Русев в коментарите под тази жълта или кафява медия, бива блокиран и коментарът въобще не бива публикуван. Явно в самата, в самата, админ конзола на сайта са сложили забрана на тагове, свързани с Пламен Русев в коментарите. Кои са Пламен Русев и бандата на ножовите? Писахме на дълго и на широко вчера, но никой от така наречените журналисти в Бургас не посмя да излезе и да каже истината за тази банда, от която е пропищал цял Бургас в последните 15 години. Само две-три медии имаха смелостта, не можем да разберем какъв е този катарзис, който преживява флагман БГ, само по този случай. Нима това не е журналистическа шизофрения или хамелеонизъм по-точно. Бургаските журналисти наричат себе си медия и журналист, но мълчат като риби. Откакто нашата медия пише за бандата на Русев и изнесе две видеа, в които се вижда, че Пламен Русев, обиецът на младото момче, наръгано с мачете до новата поща, е участник заедно с бандата си в публични мелета в дискотеки и заведения в Бургас. Това са нашите разследвания, които може да гледате на нашия сайт justicia.bg. Например, гледайте брутално видео с масов бой в Бургас от банда на Русев, обиеца до новата поща. И друго видео на нападение от страна на друг член на бандата над семейство с деде в бургаско заведение посред Бялден. Овинението в лицето на прокурор Христо Колев, който показваме също на снимката, се опитва да мачка делото. Защото срещу Пламен Русев има смешно обвинение за опит за убийство по член 115 във връзка с член 18 от наказателния кодекс, за който се предвижда наказание само 10 години лишаване от свобода, а не обвинение за убийство по хулигански подбуди или извършено по особено жесток начин след като жертвата е наръгана 7 пъти, което съгласно член 116 от наказателния кодекс се предвижда присъди от 15 до 20 години в затвора, до животен затвор или до животен затвор без право на замяна. На журналистически въпрос, за какво е осъждан убиецът? прокурор Колев отговори, че няма отношение към настоящо дело. Дали господин прокурор няма отношение, че убиецът Русев е осъждан за групово мутринско нападение на хутохранителите в бар в Сузопол? Освен това, без съмнение, Пламен Русев е показал неуважение към обществото с касапските си изпълнения на ПП на Бургас до новата поща, пред множество свидетели и за това е безспорна квалификацията по хулигански подбуди, както се прави винаги при такива случаи. С една дума, той е подведен под най привилегирования член в наказателния кодекс за убийство, който, <coughs> което било станало в момент на афект. А в афект ли беше Русев и неговите другари, когато оставиха над 30-40 бургазли с белези от ножове по себе си? Още от самото начало виждаме, че бизнесменът шеф на бандата с ножеви МВ и известна мутра в Бургас, убийца Трусев вероятно си е платил на който трябва, както до сега, затова и медиите и държавните правоприлагащи органи в лицето на Мевере и прокуратурата са пестеливи за тази мутра, която въобще не е пестелива с бруталните си нападения и палежи над обикновените данакоплаци на Бургас. За това следете сайта justicia.bg, кой, който ще ви информира обективно за това убийство и дали ще има възмездие, както и ще оповестим всички действия на прокуратурата и МВР по това дело. Това безумие веднъж завинаги трябва да спре Бургас и най-сигурният начин това да се случи е ако тази банда получи справедливо наказание. В момента сме сигурни, че свидетелите се обработват от останалите на свобода бандити, приятели на Русев и се инсценира едва ли не неизбежна самоотбрана. Кои са бандата на Русефле? Ако питате, значи не сте от Бургас. Това са легендарно надменни, по-скоро дребни, но известни борчоля от района, известни с поведения в стил повече луки и лучано, отколкото нещо друго, негласно, вероятно, занимаващи се и със същата дейност като известния мафиот. Русеф и бандата му така силно олицетворяват стремежа на всяко прото мутра в Бургас, че са се превърнали в местни легенди, за които можете да четете по тъжно-хумористичните приказки, например как да познаем, че сте от Бургас или истината за Бургас. Коронен номер на бандата е да причака някой, когато е сам, и да го нападнат 10 човека заедно, като го намушкат 10-15 пъти в седалището краката, а и често над кръста. За сега имаха късмет, защото никой не беше умрял. Няколко жертви на бандата са били спасени по чудо в Бургаската болница. Justicia.bg е единствената медия, която ще ви покаже истината за миналото на убиеца Русев, защото в Бургас, както и как, как така, явно всички са зависими от него или той им изпълнява поръчки, че и медии, и полиция с прокуратура забравят должностните си характеристики, когато чуят името му или имената на хората от неговата банда. Тази банда на Пламен Русев е печално известна още от 2009 година. Не само с това, че има зад гърба си жертви, поне 30-40 бургазли и наръгани с ножови и разсечени с мачети, ами и с това, че има специална прокурорска защита. След убийството на новата почта на младо момче, наръгано 7 пъти с ножове, с устреление с дължина над 30 см, Пламен Русев, тарторът и спонсорът на бандата е задържан. Но до кога ли? След като сме запознати с близките отношения между бандата и бургаската правоохранителна и правораздавателна система. Не е тайна за никой в Бургас, че близък роднина на един от тях до бургаската прокуратура покровителства зерстата на бандата. И ако този път се намеси в негова защита или блокира разследване срещу убиеца, ние от Юстиция БГ ще оповестим името му и ще покажем всички случаи, в които е покривал кръвожанната банда. Сега остава въпросът, кога най-сетни бургарската полиция и прокуратура ще влязат в ролята си и ще задържат и останалите членове на организираната престъпна група, която се занимава с наркотици, рекет, побоища и палежи. Тази банда е най-опасната в Бургаси региона. И всички задържани до сега и представени от казионните медии, като Флагман БГ, например, като страшилища, са бандички до тази на обиеца Русев. На снимката се виждат Пламен Русев, заедно с са само свидетелите, Колю главата и желю президента да се изнася с бухалка и двама две мачетите в ръце веднага след убийството на 27 ноември на новата почта на младо момче, което беше причакано на мушкано сърцето с нож, тип штик и умъртвено на оживен боливард в близост до 4 училища в Бургас. След случая, представителите на държавното обвинение не искаха даже да коментират името на признания си убиец. А двамата са участници на убиеца бяха оставени само като свидетели. Само, че упорита малва из Бургас върви, че стотици хиляди левове се хвърлят, за да се покрие случая. Даже апартаменти се прехвърлят на представители на прокуратурата и полицията в Бургас от убийца, който се занимава с строителен бизнес. Бургаските медии не само, че спряха да пишат за този случай, ами и даже си спряха коментарите и блокират всеки написал негативен коментар за Пламен Русев и бандата му. Долу ще ви разкажем точно какво се е случило при убийството на момчето до новата поща на 27 ноември. Откакто убиха момчето на новата поща, нашата медиа юстиция БГ пише за бандата на Пламен Русев и тяхната полицейско-прокурорска протекция Бургас, датираща от над 15 години. Убийството на новата поща е бил причакан предварително от Пламен Русев, колю главата и желю жалбата от известната мутренска банда на Пламен Русев. Само нашата медия Юстиция БГ писа реално какво се е случило на 27 ноември тази, миналата година, когато Пламен Русев, известна мутра в Бургас и е вероятен шеф на една от най-кравожанните банди в Бургас, бандата на Пламен Русев с ножовите, сега обаче имаме сериозен изключител за това какво точно се е случило. В предната вечер е имало лек конфликт по телефона между убийца и жертвата Иван. Тогава бандата на Русев са били събрани в едно заведение, което за сега няма да кажем кое. Там обиецът Русев, след разговор по телефона с Иван, е обявил на си ослушание, че смята да причака с метални тръби и на чупи и на мушка Иван пред дома му в Бургас. Пламен Русев започнал да врънка верите си да дойдат с него, като вероятно е ставал въпрос да им даде някой лев за приятелската услуга. И ако това ви се случва, струва необичайно, Както казахме в предишната статия, явно просто не сте от Бургас и не сте чували за бандата на Пламен Русев и за бургаската правораздавателна система, разбира се. Е накрайно закостеняла, напълно комунизирана структура на родното ни МВР, чието правилно функциониране е така важно за устоите на нашето боледуващо общество. Нашето разследване може да четете тук и в различни стати, например Пламен Русев от бандата на ножовите и на новата почта. Вероятно и не е ме предлагал пари на съучастниците. Все пак само той е успял да се издигне на добре облечен бизнесмен, за разлика от тях, които все още са си бедни силоваци. По-късно -по -по в нашето разследване започнало от Пламен Русев ще стане въпрос и за фирмите му, съдружниците му и методите им на на бизнес, както и това колко работници, конкуренти и клиенти са изпищали от тях. От Присъствали ти на предложението на убийца Русев единствено се навил Желю светущия прякор жалбата или президента, който за нас е пряк участник в убийството, получил индулгенцията на Бургаската прокуратура за сега? След това, убийцът моли от друг техен авер с прякор танкера от изгрев, но той не се навил. Колко още хора е врънкал Русев да дойдат с него да начупят кости на Иван с метални тръби, ние не знаем. Очевидно само Колю главата от изгрев се навил защото той е и другият участник в това убийство, който също за сега получава амнистия от нашите власти. По-долу ще ви обясним с каква цел го правят от защитата, пардон, от обвинението срещу Русев. Грешката е вярна, но в момента ще се изразим така политкоректно. За сега ще се придържаме къв, към фактическата обстановка, която обрисува нашия източник, който, въпреки че е близък роднина на убитото момче и почернен от случая, се страхува да споменем името му. И логично, тримата взели със себе си бухалка, метална тръба и мачете, с които трябвало да начупят костите и да насекат меките тъкани по тялото на Иван. След като взел със себе си двама от своите бригадири, които незнайно защо не са обвинени като съучастници на убийца, Русев отишъл с тях пред входа, където живее Иван в Бургас и зачакали от засада. В 11 часа на обяд, на 27 ноември, пред очите на множество свидетели, в близост до четири гимназии, Тоха, Механото, Строителния и Руската гимназия, на метри от най-голямото дневно кафене в Бургас Фабрик, и в... Иван излязал да си купи цигари от насрещния магазин. Между другото, разследващите по случая не издържват свидетелите, което е меко казано странно. Сигурно не искат да им се мешат в работата. Те, свидетелите, сигурно не са видяли добре. Полицайите би трябвало да знаят повече. Нищо, че не са били там. Спирам с и продължавам по фактите. В момента, в който Иван се показва от вратата на входа на кооперацията си в Бургас, той бил нападнат от тримата, които са му нанесли множество удари с метални тръби и бухалка, видно от съдебно-медицинската експертиза на убитото момче. Огромни кръвонасяния по гърба и по ръцете, причинени от множество силни удари с метален предмет. Иван явно е издържал тези удари и е побягнал а бандитите са го догонили, защото тяхната цел била не просто да го набият, а да му щупят ръка или крак и след това да го шият в болницата, както те се изразявали публично. Притиснат до стената от тримата до банка Инвестбанк на булевард Стефан Стамболов, Иван се е опитал да се защити. Но в този момент убийцът Русев извадил ножа си тип за автомат с дължина на острието около 30 см стъпил върху каменната сексия близо до нея, на която се развила, до която се развива бруталната сцена по обяд и отласквайки се от нея, скочил и забил ножа право в гърдите на жертвата Иван. Да, точно. Не е за вярване, но това са фактите, на които и на нас не беше трудно да повярваме. Тези явно живеят във филмите за Рамбо и Троя, защото бургаската полиция досега спеше за тях, както и досега как ги покриваше стотици пъти за подобни нападения, както и продължава да спи по отношение на тази банда. Никой от бандата на Пламен Русев от Бургас не е помогнал на Иван по никакъв начин, даже е получил удари и след на мушкането. Тогава бандата явно решила, че Иван е достатъчно наказан, го оставила в локва кръв и се изнесла, както се вижда на снимката, която тиражираме вече няколко седмици, но без резултат. За целта автомобилът, с който предварително е планирано да се изнесе с дружинка, е бил паркиран на близо 500 метра от място, на което е бил причакан Иван, за да не бъде записана от охранителните камери. Но ние имаме сериозна следа по тези факти и даже някой да се опита да ги скрие. Така ще ги изнесем, че ще ги гледат даже аборигените в Австралия. Имаме снимките на един човек, който ги е снимал от терасата си и които снимки са в полицията. И въпреки това, двамата Пава да свидетели в кавички да не са обвинени въобще. Все едно, въобще не са участвали. И така, те бягали до колата, в която се качили и офейкали незнайно накъде. Оставили Иван да се спасява. Иван още бил в съзнание и помолил някой си с джип, който бил спрял наблизо да му помогне. Но той му отказал. Една жена, таксиджика, спряла веднага и го закарала в Умбал Бургас, което е едно доказачество, както и самата сучка, като цяло, че истинските мъже, сега май са жените. Там за живота му се борят няколко екипа на най-добрите лекари в болницата, които почти спасяват Иван, но той в крайна сметка, след няколко дни, си отива от този свят. Какво се случва след това? Докато обиеца Трусев мисли, че Иван ще бъде спасен от бургарските лекари, защото има още два случая, в които негови жертви на наръгвания с нощ са били спасени на косан. Фумба в Бургас – случаи, за които явно бандата е заплашила жертвите и свидетелите, които в началото го посочват като извършител, но после категорично отричават да бил той. Някой да получи дежавю от 90-те? Да, те в Бургас никога не са свършвали и тук винаги са златните мутренски години между 1992 и 1995 година. Убиецът Трусев и другите двама са задържани в Бургас, но там нещата започват да се пукат. Освобождават другите съучастници, желю и коло. Убиецът Русият е обвинен по най-лекия състав за убийство, вместо да е обвинен по член 116 за убийство по хулигански подбуди по особено жесток начин и след предварителен сговор. Даже другите двама да не са искали да убиват Иван, то те са участвали в предварително замислено и организирано нападение с цял поне средна телесна повреда което прераства в жестоко и брутално публично убийство, за което се предвижда лишаване от свобода поне 10 години затвор за другите съучастници. При семейството на убитото момче се появява адвокат, който бил наето от анонимен човек. С цел да им помогнал, смях залата. Ама кой ли ще да е този аноними? Този адвокат, чието име за сега не споменаваме, няма право да прави нищо по делото, след като вече е с отказ от защита, от семейството на убития. Ако в съдебна фаза видим, че е извършвал действия от името на пострадалите, ще инициираме дисциплинарно производство в колегията за нарушаване на етичния кодекс и уронване престижа на професията. Защо другите не са обвинени ли? Ако бяхте вие, щяхте да сте обвинени. Да, разбира се. Защо ли? Ето защо. Защото иска да смачка делото. Както десетки, ако не и студици дела на бандата на Пламен Русев. Защото ако Холю и Желю са обвиняеми, каквито трябва да са, от обвинението не могат да изградят версията на делото, в каквото линия искат да водят разследването. Демек, към максимално смягчаване на вината на техния хубосник Пламен Русев, който и чиято банна се отгледаха те самите в Бургас през последните 15 години. Какво искат ли? Нали ви споменахме горе, че свидетелите на случката не се издирват да дадат показания? Двете неща ги правят, защото искат двамата съучастници на убийството да са просто свидетели, които да защитят защитната версия на Русев съда, за да се ценят техните показания и възоснова на тях Русев да бъде осъден на нещо смешно от рода на убийство в афект 3 години лишаване от свобода. А, що ме до 3 години, могат да са и в условна присъда. Искат да ни направят на глупаци с цирк Алауи и Офинес. Може и да изкарат нещо от рода на превишаване на пределите на неизбежната отбрана, защото ако изкарат чиста самоотбрана, ще е прекалено явно а по този член може да получи и пробация. За такова нещо пробация, представете ли си? Ама това са напълно реални неща. Вижте само колко неща са свършили тази банда и нищо. Пукнат ден в затвора нямат. Брутално видео с масов бой предизвикано от бандата на убиеца Русев в Бургас, който причака малко, че в, пред дома му в Бургас и го уби, ви показваме в, то, в видеото. Това видео е от побой и намушкване с участието на убийца Русев в бургаското заведение Андровата къща около няколко дена преди извършването на самото убийство пред новата поща. Случай за който полицията в Бургас си затвори очите, както и за много други нападения на убийца Русев в Бургас. А ако не си ги беше затворила, можеше днес младо момче от Бургас да е още живо. В боя на бандата на обиеца Русев от Бургас основен участник е известният татуировчик Атанас майстров Наката татуиста, е който показваме на снимката долу, който изглежда предизвика боя, но след като напада друго момче, но то събаря Атанас майстроф на земята, приятелката на Наката корейца го спасява от позор. Намесват се и цялата бригада на убийца Русев. Желю и другите. Но след като не могат да се справят, викат и другите бригадири по телефона, които бързо пристигат и превръщат заведението в развалини. Както през 90-те, боят завършва с заплахи за убийство, отправени от директно от Накта Татуровчика, който съгласно член 149 от наказателния кодекс се наказва с 5 години затвор. Този се изживява във Фейсбук като Тату артист с псевдоним Накта Инг или Накта Тату. Ето защо, господин Кмете, нашият град не се развива, няма нощен живот и няма инвестиции и поминък, заради което младите бягат от града ни, който през зимата се превръща в пустиня. Това видео и другите публикувани от нас са в полицията отнести, но Бургаската прокуратура и полиция нямат и намерение да пипат своите хора от бандата на убиеца Русев. Във видеото се вижда смелчагата и убиец Пламен Русев от Бургас, който рита паднали хора. Доколкото чуваме, даже за нападението в бар Бикини не са ги били осъдили. Та това го гледат половин България и нищо даваха го по националните медии. И нищо. Нямало е осъдителни присъди. В бургаската феодална правораздавателна система се е случила отново корупционна схема, която просто е дала индулгенция на поредното мутренско нападение на тази банда. И в момента се опитват да покрият даже за брутално убийство в на центра в Бургас. Но ние няма да позволим това. Нашата медия ще покаже всички аспекти от това убийство. Както и действията на прораздавателната система, прокурорите и полицайите по делото. Ама какво се очудваме? Ние при две седмици публикувахме видеото, което се вижда масово меле, предизвикано от бандата на обеца в бургаското заведение Андреовата къща. Видеото е гледано от 100 000 човека. Близо 50% от населението на Бургас, ако броим бебетата, бабите и дядовците. До ден днешен ни вест, ни кост. Нито са ни викали, нито са ни питали защо го публикуваме това видео, нито интерес към видеото, нито към извършителя. Все едно нищо не е станало. А медиите, бургас медии няма. Това го знае всеки бургазля. Затова само се като медии са обърнати във форуми, където бургазли разнасят клюки в коментар след коментар под статии, които никой не чете. Платили им, нямаме доказачества, но е факт, че почти всички медии в Бургас пряха да пишат за този случай, за разлика от много други подребни. И което е доста по-показателното, спряха се коментарите под статите, в които даже не споменават името на убийца Русев, а го изписват с инициали П.Р. За бандата да на Павлен Русев това е темата му в бургаските медии, така че няма за какво да ми се обиждат <laughs> в кавички колегите, защото явно и те смятат, че коментарите под публикациите им са по-четени от седмите им в кавички авторски статии щом са си ги спрели, знайки, че те най-много биха могли да навредят на техния приятел, убиеца Русев. Да не си помислите, че нашите, нашите, медии са станали демократични, вярващи в правата на гражданите. Не разбира се, вижте им другите стати, за други доста по-мало важни казуси и когато ги използват като бухалка. Тогава въобще не са мили и демократични. И доблестни хора се демон, демонизират в тях. А тогава коментарите даже сами си ги пишат понякога. Същото се отнася и за бургаската полиция. За да оправдават такива, вероятно плащащи си или техни хора, като Плавен Русев, затворът е пълен с кокошкари. Нали трябва да се отчита дейност? Ама като говорим за дейност, имам предвид данните за статистиката. Реалните резултати са друга тема на разговор, евентуално когато ги има. Между другото, в подземните среди бандата на Русев ги наричат жалбите заради стар случай в Бургас, когато няколко други юначаги ги набиха с голи ръце на кафе в Бургас в центъра. Тогава един от известните бандичи от тяхната банда пуснал такава мощна жалба, която ставала публично достояние, в която той описвал ужаса, който бил изживял при боя и как никога няма да забрави лицата й. Въпросните били осъдени след подадената жалба. Както никога пък бандата на Русев не биват осъдени след подадени след тях жалби. Затова пък те тези, които били осъдени за побоя, публикували жалбата, която станала толкова популярна. раздасела се като вестник с кафето сутрин из целия град. Даже малките гаменчета измислили култови бургаски реплики от цитати от въпросната жалба. Това комплексирало бандюгата на ента степен. И той започнал да носи голям нож със себе си, с който тормози града ни вече 10 години. Чухме, че от бандата, бандата се канили на автора на тази статия. Петър Незамов. Но ние им казваме, че няма да се церемоним да свършим наведнъж работата на полиция, прокуратура и съд в Бургас при самозащита. Четете нашата тема в развитие – Бандата на Русев. Следете нашия подкаст «Юстиция», нашия подподкаст «Мутрите в Бургас», където ще ви информираме за катаклизмите в нашия град и за корупцията в правораздавателна система.